Ако искаш успех, настрой ума си на възможности, а не на пречки. Мисли от идентичността на вече успелия човек. Ако искаш да успееш, спри да чакаш външната реалност да се нареди и започни да действаш, все едно целта ти се е реализирала. Идентичността идва преди навика. Аз съм човек, който не пропуска тренировка. Аз не искам успех. Аз вече съм успешна версия на себе си. И всяко мое действие, всеки мой избор и всяка моя мисъл идва от това място. Когато мислиш като човека, който вече е постигнал целта, пречките се превръщат във възможности, защото вече си в енергията на успеха. Не чакай доказателства, за да повярваш. Първо повярвай и виж резултата. Коя идентичност избираш днес? Аз избирам успешната, а ти? Напиши ми долу в коментари.